Технически университет София – най-голямото техническо учебно заведение в България. Всяка година тук се обучават над 17 000 студенти. Новото време и тук наложи други, по-нови изисквания в процесът на обучение. Настъпи епохата на информационните технологии. Компютърът стана емблема на днешния ден. Да бъдеш студент е трудно завоюван престиж. Над 60 000 българи притежават диплом за завършено висше образование в Технически университет София. Дни наред, техният личен живот е бил част от общото академично време. За някой това академично време не е спряло. Специализация, аспирантура, докторат. Научната общност не може без нови поколения. Както животът на младите по дух сърца е немислим без техниката. Новите стандарти, свързани с тези на Европейския съюз, промениха учебните планове, създадоха нови дисциплини, факултети и структури. Днес в системата на университета са включени и филиалите в Пловдив и Сливен. В тази система функционират и Обединеният технически колеж в Ботевград, колежите в Козлодуй, Пловдив, Сливен и Дупница. Съвместно с множество чужди университети, Техническият в София участва в над 50 проекта по програмите на Европейския съюз – Темпус, Коперникус, КОС, Еразмус и други. Университетът провежда и 3 специализации на чужди езици. Факултетът за германско инженерно обучение и промишлен мениджмънт работи с студентите изцяло по учебните планове на университета в Карлсруе. Специалностите са в областта на общото машиностроене. В университетът са организирани и департамент за инженерно обучение на английски език и френскоезичен отдел за обучение по електроинженерство. Студентите от английския департамент ползват учебните планове на престижния университет в Брюнел, в Лондон, а тези във френският плановете на Париж и Лил. Аспиранти и преподаватели на университета имат самочувствието на добре информирани инженери, благодарение и на специализациите в чужбина. Такова самочувствие ще имат и студентите тук, защото сега се подготвят да четат специализирани научни текстове на чужд език. За целта към Технически университет съществува и Център за чуждоезиково обучение и приложна лингвистика. Друг път, по който студентите и преподавателите ползват информация, е електронният. Учебният изчислителен комплекс има връзка с глобалната европейска академична поща. Пътят на електронният обмен на информация и базата данни на чужди университети и институти вече е отворен. Казват, че най-любимото място на студенти и преподаватели са лаборатории, местата, където става срещата на науката и образованието. Повечето от тях са обзаведени с уникална и скъпа техника. В лабораториите студентите изследват причинно-следствените връзки и отрицателните влияния. Учат се да проектират по-безопасни, по-надежни и по-дълготрайни машини. Казват, времето на зелените бабки умира.
Днес наука за науката не се прави. Време е на конкретните пазарни проекти. Казват още, че и на тясната специализация е изтичало времето. Ускорените и непредвидими промени в стопанския живот диктуват гъвкавост. Широката университетска подготовка на младите инженери обаче предполага една по-късна, конкретно фирмена квалификация. Предстои на българската образователна сцена да се качи частникът, както и големите държавни фирми. По наблюдение от Стопанския факултет на Техническия университет, повечето управители на фирми у нас са с инженерно образование. Ние не произвеждаме безработни професионалисти, казват тук. Университетът осигурява и отлична база за активен спорт и социален отдих. На територията му са изградени всички необходими съоръжения за онези, които искат да продължат традицията на водещи в различните спортни прояви на академичната общност. През лятото студенти и преподаватели могат да почиват край морето. Отличната почивна станция на университета в Созопол с 160 легла и базата от 80 легла в село Равадиново предлагат комфорт и възможности за различни водни спортове. Над 20 яхти и лодки за академично гребане, много скутери, сърфове и водни ски са на разположение на почиващите. Любителите на водните спортове и риболова могат да използват по всяко време и базата, изградена на язовир Пчелина. Тези, които предпочитат планината и зимните спортове, могат да използват друга възможност, предоставена им от Техническия университет. Неговата почивна станция в Рила, местността Семково, предлага отлични възможности за туризъм и спорт. Впечатляващо красиви панорами и маршрути за туризъм, възможности за различни забавления. Всичко това е достъпно и очаква почиващите студенти и преподаватели. Комфортът на станцията създава възможност за пълноценен отдих. За скиорите през сезона работят 6 влека на 4 писти с различна трудност. През различните сезони Техническият университет организира летни и зимни спортни лагери за студенти. Трудно и уморително е за външен човек да обходи целия Технически университет с неговите пространства, зали, лаборатории и учебни халета. Както трудно е в кратко време да покажем и разкажем за всичко от живота му. Трудно е и за студентите да навлязат в сложността на техническата мисъл, език и практика. Най-трудната задача обаче се пада на преподавателите, на тези, които се разкъсват между собствените ръкописи и изследвания и общуването с младите прохождащи инженери.
Такъв е животът на Техническият университет днес.